야, 얘기하자. 뭐냐? 나 안 해주면 이 클래스. 그래도 시리즈 막 보지. 얘나 사람 이래 쓰고 봐. 아, 많이 쓰면 왜? Охо, вече гледаме последния вариант на филма. Да, последния. Той един ли беше? Един сценарий ли беше? Един дубъл ли беше? Какво ще кажеш да им покажем как направихме самия филм? И добре, откъде да започнем? Да, започнем от началото, от самото начало. Това беше момента, в който сетихме да започнем нашия проект. Идеята ни беше да направим филм, който с близки дума, аналоги и примери, да обясним сложните въпроси във физиката днес, като наблегнем на големия Hadron Collider или The Large Hadron Collider, както е на английски. Когато пишех сценария, наистина много се чудех дали да говоря за GAC или за LHC, но GAC ми звучеше доста странно и затова останах с английската LHC. Преди да седна да пиша сценария, прегледах така няколко документални филми, прочетох разни статии, нали, от интернет, книги, електронни енциклопедии. И много ми помогна самата книга Кратка история на времето на Стивън Хокинг. От нея взех така доста голяма част от сценария. Самото писане всъщност не повече от 2-3 седмици, нали, аз вече като имах цялата информация, просто трябваше да я обединя, нали, в един файл. После събрахме няколко пъти така да обсъдим самите въпроси, нали, кой кога ще излиза пред камера, зад камера, кога ще се говори, какви анимации имаме да правиме и така нататък, нали. Филмът беше разделен условно на 15 части или глави, както ние ги наричаме. Всяка една от главите се разказва нещо отделно, за нещо различно или за някаква определена тема, например антиматерията, темната енергия и така нататък. Всъщност, на мен ми дойде идеята да говорим за chapters, както на английски, нали, на английски chapter означава глава. Това може би ще го видите в гафовете, които ги имаме на края на DVD-то. Там говорим за chapters. Всъщност това е всяка глава с има определена тема. И така работихме, така си бяхме организирали нещата, нали, че да говорим за chapters, не за глави. След като успяхме да се разберем за окончателния сценарий и точно като почна коледната ваканция, се събрахме и за един ден горе-долу направихме снимките. Нещо какво става? Мисло, ти слушал или си слушал? Общо взето слушахте с едното око. Чай, снимай там да си видим ако си. Ето тук осветителите. Ето тук как работим. Сними камера, да сними огледалото. Това тук е нялото кюто. Микрофоните. А това е текста на Дани. Много е красиво написан. А това отзаде са кабълчоците и многото микрофони. Това е компютъра, който определено е прашлясал. И зеления екран. Обаче наистина много рано да ми се получи. Мисъл, освен тия там, линиите където. Да се отвим стана. А това е една линия, зад която не трябва. Всъщност, пред която не трябва да заставаме. Край. И това е общо взето. С тия тук. Хайде да продължаваме, че ние свършим до днеска. И от тогава започна моята работа. Работата беше трудна. Правя главите една по една и всеки път прашах направеното на Дани. През това време той правеше 2D анимациите, аз правих 3D анимациите и всякакъв друг вид надписи, които трябваше да се направят. Най-много време може би ни отне първата глава, която ние сме нарекли интро. Може би с нея съм... ми отнела може би някъде към месец.
Това беше защото искахме да стане перфектно, много добра и без грешки. После може би работата тръгна доста по-бързо в сравнение с предишните глави. В сравнение с предишния филм, който ние сме правили преди може би 2 години, Астрономията, този беше много по-труден и на много по-високо ниво като цяло. Лошото беше, че всъщност аз можех да работя само вечер, тъй като през деня бях зает. Дани също доста и помогна в правенето на филма. Той направи 4-5 глави от филма, но най-хубавото беше, че бяхме в постоянна връзка с него и можехме да поправяме грешките, да преглеждаме всяка глава и да виждаме къде можем да подобриме нещата и къде можем да премахнем нещо и така нататък. Няколко пъти сме се събирали заедно, за да работиме и да оправяме грешки, някакси така, като се събереме заедно, когато мислим заедно, по-добре стават нещата, по-бързо върви и като цяло филма става много, много по-добре. Въпреки през цялото време не спряхме да се забавляваме, както ще видите от гафовете в това DVD. Да, наистина имало моменти, в които доста се носяхме заради техниката, с която работиме, която трябва да си направи, че все пак не е нито професионална, нито нищо. Не е нито нищо особено е. Бък в крайна сметка се получи едно хубаво филмче, което се надявам, че ще ви хареса. Приятно гледане!